Здравейте на всички, добре дошли в едно ново видео, в което днес ще отваряме нещо специално, което си поръчахме за първи път от много време, понеже аз искам доста време да си го поръчам това. И това специално нещо е Loot Crate, който е на майската тема. Майската тема Power. И го поръчахме, защото в него има предмети от филма, по-точно играта Warcraft, защото сме доста големи фенове от началото, откакто излязва и играем. И нещо специално, поне стигнахме 40 000 абоната. Ако събере това видео 1500 харесвания, ще раздадем един предмет, но първо трябва да ги видим какви са предметите, така че останете до края на видеото, да видите кой предмет ще раздаваме и нека да видим какво има в този Loot Crate. Обаче не съм добре. От началото, кутията винаги може да се прави нещо накрая, така че ще видим тук какво пише. Може да прочетеш, защото аз не мога. Да, тематиката, нали, Power. Watch, listen, play, share, enjoy more of Power. И някакъв линк, който не знам за какво е. И така, самите предмети, около 5-6 предмета май трябва да има и виждаме, че има някаква ръкавица. Всъщност чай. Първо, така, тениска и трябва една книжка. Ето и трябва да е то. Където пише самите предмети, кой предмет, какъв е така. Power, и ти ще го... Нищо няма интересно за сега. Hulk Story. Hulk Q-Fig. Вероятно и това трябва да е. Оле. Имаме фигурка на Hulk, която малко с отражението. Трябва да я извадя. Как се намака? Това не ми трябва. Те са... Нямаме нож. Ще го махаме, тези не ни трябват. Вау, фигурката чай да покажем така. Няма да е много фокусирано, не знам, защото пак няма как го направя. Фигурката на Hulk, това е много добро. Може нещо да прави, добре да видим. Доста добре направи. Виж. Има някакъв бакграунд на самата фигурка, която не знам за какво. Hulk, Savage Hulk, Grey Hulk. Има 4 Hulk. Savage Hulk, Професор Hulk, Green Scar и Grey Hulk. Не знам. И това пише просто. Така че, може да прочетете си го, не знам. Hulk Story. Тениска. Exclusive Warcraft T-shirt. Legendary. Тениската. Тениска. Вижда ли се? Да, вижда се. Много е добре. Че видим. Това е от филма. Ако не сте гледали филма на Warcraft, трябва ти да го гледате някак просто. Добре, скъде да обичаш? За феновете на Warcraft може да видите тук. Не знам, но преценям дали се вижда нещо въобще. Може да видите този човек, който е малко по-големи човек от мен с тениската. Добре, я на тениската, аз съм поточен. Не бе. Значи, Exclusive Legendary. Тук е някаква история, която трябва да ги прочета тази книжка, ще чете няколко година просто. Следващото нещо, което е The Quick Pull, като Dragon Ball Z Power Levels. Някаква топка. Keychain, това е ключодържател. Това е ключодържател. Това е. Не съм все още мога да промия, че това е ключодържател, защото е толкова голямо. Плюшен. На тематика Dragon Ball Z. Вижте какво е. Някакъв дракон, около някаква топка Dragon Ball Z. Аз не съм гледал толкова много Dragon Ball Z, един-два епизода съм гледал, съжаление. И не знам какво трябва да е това. Вижда, ако искаш. Един Крилин. Нещо си. Тук са героите 143 години, нещо, така че да ги видите просто. Някак са наредени героите. Феновете на Dragon Ball Z ще ги разберат тези неща. Аз не ги разбирам тези неща, съжаление. Keychain. Така, ръкавица. Батър, да видим филмите Джеймс. Ръкавица, сериозно. Ръкавица. Марвел. Да си изкарваш яденето от фурна. Мамо, имаш ръкавица! Много интересно. Марвел. Някакви джемове има. Всеки джем са някакви специални неща, които му е движиш от някакви предмети. Да видим. Значи това е за готвене, аз няма го използвам. Вероятно. Имам вече джемове, мога да правя. Значи кой има? Време, душа, да манипулираш. Space, Mind, Power, Reality. Да контролираш. Да контролирам всякакви неща, така че да, докато си вадя ястото от фурната, контролирам времето. Добре. И тук има нещо. Така че, от книжката, да не забравям.
Тук пише за всеки джем какво му е контролира, така че вероятно не се вижда, защото отражава много светлина. Ръкавицата. Добре. Wood pins. Значи пиновете са тук вече. Значи, Това е значки, да, значки. Май 2016. Това е значката. Не знам дали се вижда. Трябва да отворя тук. Те опаковки са много гадно направени. Добре. Това не знам какво трябва да е. Ето е значката, която не пише какво трябва да е. Battleborn. Ето виж, ако искаш. това е Игра или... Значи, Battleborn, играта Battleborn на PlayStation 4, Xbox и PC. Не знам каква е тази игра, за мой да е тук. Не съм я чувал до сега, може да е нова, което няма да се очи да правят реклама на някаква игра. Стайлът автора на Battleborn AI Minions, значи това е някакъв минион от играта. Тъй. На гърба пише, че отключва нещо епично. Много интересно. Код ли му? Трябва да отидеш на... Да, има линк. Обаче не може да го отключим при вас. Да. Добре, значи тук Nerding Out от Warcraft Server Казински. Тук има някакви интервюта специално за филма Warcraft, който... Това не го очаквах от тази книжка. Да, нищо не се вижда, съжаление. Но моите ви човека, който се интервюира, който тук има цял текст. От другата страница пак има въпроси за филма, как са го направили, вероятно ще го чета това някакво, да не може да се види. Това е един от героите на филма, така че отидете да го гледате. Не съм спусал на това разсъждение. Never surrender. Исках плакат, много исках плакат, да например, не е тоя. И тук долу пише Never Surrender, което е много яко. Така, Words of Power. Така не... Пак ли? Като игри. Има игри, да. И ви след това... Рецепта за мъфини, т.е. кекчета. Това всичко е рецепта за мъфини, кекчета. Това тук е нещо като да попълваш думите. С този което е. Това е от мастителите, които са. Танос Muffins of Dead. Бейт chocolate с шоколад. Добре, това какво е? How to get superpowers? Наръчник. Как да имаш супер сили. Тук това, което не знам какво трябва да е. Очаквах малко по-странни неща, обаче това са доста повече страни. Featured Looters. Да, ако си купите от крейта и се снимате, може да ви сложат в следващата книжка на следващия месец. Може се радвате, което не знам какво трябва. Така че може да се снимаме. Виж, миналия месец май. С Star Trek Captain са поръчали. Априлския лутка, да, беше. Мега крейта. Мега крейта е с Танос фигурка. Колко голяма. Такова не книжка. С фотоапарат. PlayStation 4. Dragon Ball Z. Какво? Warcraft. И това исках Warcraft постер. Мини мега крейт, да. И на 1 или 10 човека може да се попадне ето този голям крейт и ето този мини крейта, който дава бонус неща, например тая голяма фигурка. Този постер исках аз да има в този крейт, обаче няма съжаление, така че може да си го изкарам от някъде. Bigger Box имам без да това е то. Значи нищо няма повече. Тук някакви въпроси за... Където някакъв човек, не знам. Някаква игра. Vermintide. Ето може да видите. First person shooter. First person, да. Не съм виждал от тези игри. Да, нещо тук FPS. Да. И тук отзад да продължава интервюто Unlock Your Power. И на самата кутия има някакъв код. На книжката мисля, че ето тук отгоре има код, който активира някаква игра и в играта получаваме бонус неща, които не знам какво трябва да е. За телефони. Това виждам. И това е. Кутията няма повече. Кутията може да я направим. Тук си има 300 как да направим нещо, така ще видим. Тя е изгубиля накрая. Мисля, че това е. Това трябва да е кутията някакъв горящ град, който не знам. Не пише нищо. Тук да има някаква щупена стена. Тук пише Power. И посланието. Това е самия Loot. И да, не знам дали ще има още такива видеа. Надявам се да му изпоръчам пак Loot. За съжаление не доставят до България.
Но да, ако искате да спечелите кой предмет? Да, изберем сега предмет. И добре, решихме да дадем този ключодържател, който е на Dragon Ball Z, така че ако искате да го спечелите, трябва да харесате това видео, да стигне 1500 харесвания и ще избера един от коментарите долу в коментарите, така че няма как да видя кой е харесал видеото, така че трябва да коментирате. Да, когато стигне това видео 1500 харесвания, ще обявя във Facebook страницата кой е спечелил. Така че да, ако искате, не забравяйте да харесате. Надявам се това видео да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да харесате и да се абонирате. Благодаря, че гледахте и довиждане!